Нула притеснение, но сега е много лесно да нямам никакви косми. Изобщо не знам откъде съм. Стават ужасни възли. Как да изглежда? Не правя нещо по-различно. Предложи ми на Малдивите и беше супер романтично. И всичко щеше да е прекрасно, ако след един месец той не беше заминал. Заминаваме за половин месец в една топла държава. Здравейте, казвам се Дора. Добре дошли в моя YouTube канал. Ако сте нови или пък просто все още не сте се абонирали, сега е моментът да го направите. В това видео ще отговарям на въпросите, които ми зададохте в Instagram. Първи въпрос: какво работиш извън социалните мрежи? Работя като QA с френски. Това означава, че проверявам комуникации по имейл, телефон и чат между клиентите на фирмата и наши служители. Съответно, ако служителите допускат някакви грешки, аз ги оценявам, давам обратна връзка с цел да се подобри качеството на обслужване. Следващия въпрос е свързан с конкурса Мис Левски Г. Какви са ти спомените от срещите с екипа на 7-8 TV? По време на този конкурс аз изобщо не съм се притеснявала и ходех там всеки път с огромно желание и вълнение, нула притеснение, което аз подпомогна за само приятни спомени от цялото предаване. Така че определено искам да кажа, че много добре се чувствах там и през цялото време на конкурса, дори да не бях спечелила, пак щях да съм много доволна, защото беше много приятно цялостното изживяване. Защо си направи YouTube канал? Това съм го казвала и преди. Аз искам в YouTube да гледам такива видеа, които носят полезна информация относно почивки, относно всякакви изобщо неща. Така че това е целта на моя YouTube канал. Да ви споделям какво правя, къде ходя, дали съм доволна, колко струва, заслужава ли си и така нататък. И така нататък. Така че това е причината да си създам YouTube канал, за да може да имаме обмен на информация. Трудно ли е в началото да гледаш той подел? Ами да, в началото е най-трудно, честно казано, защото когато си го взехме, то беше буквално една шепичка, която има 24 часа нужда от вас, не може да се качва, още не знае къде да ходи до туалетна. Съответно, в началото нямаше и ваксини и не може да излиза. Общо взето, то е едно бебе, което изобщо не знае какво да прави. Та в началото е най-трудно, защото тя спеше на земята, защото мен ме беше страх, че първо ще се изходи в леглото и второ, ако я кача, има шанс да падне и да се прибие. С времето се научи да се качва и слиза на леглото. Първо с една стълба, която бяхме закупили, после вече, нали, тя порасна достатъчно, че да може да скача сама. Освен това, като е малка, трябва да я научите вкъщи, нали, сухи тренировки с повод да свиква да върви, т.е. на първата разходка, когато излезете от вкъщи, да не се чувства стресирана, да не знае какво прави, да е свикнала с къщата. Това става, както казах, с тренировки, с наградки, с търпение. За всяко нещо си има време и те свикват. И след това, като пораснат, всичко е много по-лесно, защото то кучето си е ориентирано, влязло е във вашата рутина и е лесно, сега е много лесно. Здравей! Тъкмо гледах видеото ти за микропигментация на вежди и исках да попитам как са. Веждите и устните са много добре. Аз съм много доволна от микропигментацията. В момента съм гримирана и съм ги запълнила с молив и веждите и устните. Но когато съм без грим, това е перфектно, защото е естествено. Съответно и на устните, и на веждите, където има дупки, те са били запълнени. И според мен стои супер естествено и особено понеже аз нямам косъмчета в края на веждите, тук по опашката нямам никакви косми, без да съм ги скубала, не знам, просто с времето изпопадаха, не знам защо. Та, стои си пигмента, не се е променил, леко може би избледня, но това е нормално, аз съм си го правила може би преди една година, така че е нормално. Откъде си и от колко време си руса? С какво я поддържаш като продукти? Откъде съм? Това е много сложен въпрос, защото съм живяла в 5 града в България. По принцип съм родена в Бургас. До 14 годишна възраст съм живяла в Малко Търново. После, когато започнах да уча в гимназия, се преместих в Бургас. Там съм учила в английската гимназия. След това висшето си образование в Варна. След това имаше половин година, в която живеех в Манчестър при приятеля ми. После се преместихме в София. Имаше период, може би около 5 месеца, в който живяхме в Пловдив. Сега живея в София, така че изобщо не знам откъде съм. Не знам. Дори се радвам, че знам в момента къде съм. И вторият ти въпрос беше: и от колко време си руса? С какво я поддържаш? От колко време съм руса? Ми май отдавна се... Първо, аз като дете съм била руса. Мисля, ще ви покажа една снимка, да видите, тя косата ми е много русичка. Но с времето потъмня, аз се харесвам с по-руса коса, съответно се боядисвам. Когато съм в Бургас, се боядисвам при Моника, а сега в София се боядисвам при Жорж, като и от двамата съм много доволна. Те не изрусяват моята коса с супра, а директно нанасят
от боята и си става този цвят. Аз в момента съм за фризьор, другата седмица имам час при Жорж, така че ще се завърна в моя любим рус, платинен рус цвят. А иначе с какво я поддържам? С нищо. Кой знае какво. Използвам шампуан за коса на здраве, тъй като имам доста чувствителен скалп. И когато пробвам разни други продукти, не рядко пъти се е случвало да получа сърбеж в скалпа и изобщо дискомфорт като цяло. Та в момента използвам шампуан за здраве, след това използвам един друг шампуан за обем и в момента като маска за коса използвам една на Гарниер. След баня задължително използвам термозащита, използвам спрей за обем от същата серия като шампуана, който използвам и също така използвам коприна за коса в краищата, така косата ми е лъскава и мека и най-важното не се заплита, защото през зимните месеци тук отзад на врата, поради това, че се търка в дрехи, бълта, стават ужасни възли, та това е моето решение и спасение. Откъде пазаруваш най-често дрехи? Или от Shein, или от Мола, Зара, Бережка, Страдивариус, стандартните неща. Как би бил животът ти без Facebook и Instagram? Ами, нормален живот. Аз, честно казано, освен това, че създавам видеа и от време на време се цъкам и в Instagram, и в Facebook, и в TikTok, извън всичко това съм си нормален човек, готвя, чистя, пера, мисля, как да изглежда, не правя нещо по-различно от всички хора според мен. Имам малко въпроси, свързани с гаджето ми, така че сега ще отговоря на всички тях. Първия, обвързана ли си? Не просто съм обвързана, аз дори съм сгодена. Предложи ми на Малдивите и беше супер романтично и неочаквано за мен. Доста се изненадах. Къде, кога и как се запознахте с човека до теб? Запознахме се през лятото на 2015 година, като и двамата работехме в един хотел на рецепция. В началото бяхме просто колеги, нищо кой знае какво, но с времето осъзнах, че неговата компания ми е доста приятна. Разделих се с тогавашния си приятел и края на август станахме гаджета и всичко щеше да е прекрасно, ако след един месец той не беше заминал за Манчестър, където по това време учеше. Та бяхме гаджета един месец и след това се видяхме на Коледа. И така, може би още 2-3 години, докато се установим и започнем официално да живеем заедно, защото той беше в Манчестър, после аз бях във Франция, после той беше в София, аз бях в Бургас. Докато се съберем, мина доста време и изобщо не беше лесно. Връзка от разстояние не е невъзможно, но е много трудно. Имате ли деца? Имаме само куче и заек, ако ги броим тях за деца. Мечтаеш ли за деца? Ами предполагам, че мечтая. Все някой ден ще имам. На колко години си и какво си завършила? Аз съм на 26 години, а през януари ще стана на 27. Висшето ми образование е управление на хотелиерство и ресторантьорство с френски. Продължаваме с въпроси, свързани с пътуване. Ще дойдеш ли във Велинград? Да, ще дойда. Точно след 2 седмици имам запазена почивка в Велинград, в един много готин хотел, който отдавна се каним да посетим. Вече наши приятели ходиха и казаха, че са изключително доволни, така че абонирайте се за канала, за да гледате видеото от там. Коя е твоята мечта на дестинация? Честно казано, аз не мечтая за една дестинация, искам просто да продължавам да пътувам и да откривам нови неща, защото според мен човек като пътува се развива и отваря своя светоглед, мироглед и се обогатява с различните неща, които вижда. Коя държава би искала да посетиш в бъдеще? Съвсем скоро, след 2 месеца, заминаваме за половин месец в една топла държава, т.е. ние в най-студените месеци ще бъдем на много яко място, ще бъдем на 2 острова и най-вероятно там ще има ежедневни влогове, защото има много неща за откриване, за гледане, за правене и много се вълнувам, нямам търпение да дойде това време и да заминем. Пак казвам, абонирайте се за канала, предстоят много интересни видеа. Кое те прави истински щастлива и кое е най-важното нещо за теб на този свят? Как да отговоря на този въпрос? Кое ме прави истински щастлива? Ами, кое ме прави истински щастлива? Всичко ме прави истински щастлива. Всичко, което ми се случва, ме прави истински щастлива, въпреки перипетиите, през които минаваме. Животните, мъжа ми, пътуванията, храната, абсолютно всичко. Реално, според мен, ако човек не се радва на малките неща и малките неща не го правят щастлив, няма как да живееш щастлив живот, защото да ти се случи нещо голямо, което е вау, е първо много рядко и второ трудно. Ако
трябва да чакам това, това означава, че съм щастлива примерно един път на две години. И кое е най-важното нещо за теб? Ами здравето, човек, ако не е здрав, трудно, нищо вече след това не го прави щастлив, защото мисли само за болките си. Вярваш ли на хората? Парите за теб са, какво те прави щастлива, ресторант или дюнер? Така, какво ме прави щастлива? Обясних. Надявам се. Вярваш ли на хората? Ами да, вярвам. Тоест в началото вярвам и после като ги попозная, вече мога да си преценя дали ще им вярвам за всичко или не. Парите за теб са, парите за мен са средство за оцеляване и комфорт, спокойствие, до някъде щастие, защото с пари може да си купиш разни неща, които нали, ще те правят щастлив. Нямам предвид да си купиш телефон, ами по-скоро да си купиш билет за самолет и да отидеш на екскурзия, която по принцип ще те направи щастлив, но само ако си щастлив, ако си тъжен, каквото и да си купиш с пари, това няма да те направи щастлив. И ресторант или дюнер, и двете. Обичам и дюнери, и да ходя на ресторанти. Къде ще е следващото пътуване? Следващото пътуване най-вероятно ще е от Велинград. Къде ти хареса повече? Тунис или Египет? Сложен въпрос. Египет много ми хареса заради гмуркането. Аз там за първи път се гмурках и беше 10 от 10. Ако може да плувате, ви препоръчвам да пробвате. А Тунис много ми хареса, защото всеки ден правихме нещо различно и много откривахме така острова. Беше много интересно всеки ден. Така че и двете. И двете не мога да кажа къде повече. И на двете места много ми хареса. Може ли да покажеш във видео как се гримираш? Ами да, бих показала. Аз не смятам, че имам някакви невероятни гримьорски възможности, но ако искате да видите как се гримирам, пишете долу в коментарите. И това беше последния въпрос. Надявам се видеото да ви е било полезно и интересно за гледане. Ако имате още въпроси, може да ги зададете долу в коментарите, ще се радвам да ви отговоря. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми, както казах, предстоят доста интересни видеа. Натиснете и камбанката, за да получите известие и да не ги изпуснете. Също така може да ме последвате и в Instagram, където съм ежедневно активна и доста често предварително казвам какви ще бъдат нещата, които предстоят в YouTube. Ще се видим в следващото видео, а до тогава пътувайте, мечтайте и откривайте! Чао!